السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। इस वक्त मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के बाद इरशादात और तहरीरात पेश करूँगा। Сега пак някои учението на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам и от неговите книги нещо ще ви разказвам няколко случки, че как са приети молитвите и как Аллах Таала е подкрепиле и подкрепата на Аллах Таала и приемането на молитвите и съветвале на нас, че Аллах Таала по това време ни е изпратиле, Аллах Таала него е изпратиле и да слушате неговите думи, каквото той казва, изпълнявате неговото учение, в това има беркет и в това има успеха и това е решението на Аллах Таала и когато човек вярва на него, тогава има спасение на човечеството. Едно място, Наваб Али Мухаммад Сахеб Раис от Лудихана е разказале за едно писмо, че Наваб Али мархум Раис Лудихана е писале писмо на мен, че някои причини има, че нямам средства и някой има проблеми в бизнес, в търговията и той казале, че когато аз съм молил, тогава Аллах ми е казале, че всичко ще бъде решено, ще бъде отворено. Аз чрез писмо съм писал отговор и след няколко дни тези всички проблеми са били разрешени, които били са причини и трудности. Това са вече Аллах Таала е махнале и чрез писмото аз съм отговорил съм и тогава много силна вяра имало е. Тогава той е много силно и вярале на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още по-силен начин. И също така той е изпратил един писмо на мен и когато той е писал писмото, същото време Аллах ми е дал видение, това е обещание Месия казва, че от него ще получавам едно писмо и тогава аз съм писал на едно писмо също на него. Обещание Месия е писал писмо за същото и втория ден аз съм получила от него писмо и когато той е получил моето писмо, значи обещание Месия писмо, тогава той е очудвале и той казале, че моята тайна никой не знаеше
И тогава толкова силна вяра е било в мен, значи в обещания Месия, че той много силно обичале и той писале в своята книга и в книгата двете случаи писале и винаги е било тази книга при него. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия писале, че когато аз съм отишъл на Патале град и както е писано Саид Хасан Сахеб срещнали с мен, тогава в разговора Вазир Сахеб Нуаб Сахеб са попитали нещо, са говорили за видение, тогава Наваб Сахеб извадили една малка книга от себе си, от джоба си и казали, че тези две видения аз съм свидетел и аз съм гледал и преди смъртта му един ден аз съм отишъл на Лудиана, на неговия град. Тогава той имаше хемороиди и той бил много ослабнале много и много кръвно течение имало и отишъл в стаята и пак хванала същата малка книга и казале, че аз това съм пазил за себе си, за моето спокойствие на душата ми и аз получавам много спокойствие и показали тези случки, двете, когато вече минало сред нощ, тогава той е починал вече и това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам каза, че още аз вярвам, че който е писале в своето тефтерче и в своята книга, още има тези знаци, знамения писани от него. Още едно място, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е казале, че преди няколко години Сейд Абдуррахман Сахеб търговец Мадрас, който бил много скромен и вярен на джамата, дошъл в Кадиян и в някакъв бизнес, в търговия е било някакъв проблем. Той ми е писал за молитвата. Тогава अल्लाह ми е डाले विदेनी कादर है वो बारगाह का टूटा काम बना बनाया तोड़ दे कोई उसका भेद न पावे. За това видение, това означава, това е в урду, че Аллах Тала проблем ще разреши и след малко всички пак ще бъде някакъв проблем. И тогава този елхам, този видение Сейд Сахеб слушали в Кадияни. След няколко дни в търговията имаше много голям успех и радост и всичките проблеми са били разрешени и така Аллах Тала е дале някакви средства, че като победа в богатството без мярка Аллах ми е дале богатство и след няколко време това всичко, което беше, това е било развалено. Значи, чрез видението първо Аллах е дале много успеха и после, чрез видението бавно пак е било назад или загуба в бизнеса. Още едно място Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали за себе си, обещание ми сега, че два болести имам от отдавна време. Едното много силно главоболие, който не може да търпа някога и от болка на глава други някои болести почваха и това е било около 25 години. После световъртеж също е почнало и лекарите са казали накрая в тази болестта може да има на човек епилепсия. Голямия ми брат 2 години е биле в същата болест и накрая той имало
в същата болест, епилепсия, и така той е починале. Така аз съм молил, че Аллах да не ми дава това болестта. Един път аз съм гледал видение, че едно чудовище, черно чудовище, като креват, това е било като е било високо като овса, и черното чудовище, и като е било високо като овса, и голями косми, и голями лапи, и искаше да нападне, и тогава в сърцето ми е слагано, че това е болестта на епилепсия. Тогава лявата ръка силно съм ударил над гърдите му, и аз съм казал: махай си от мене, ти не си за мен. Тогава моята Всевишния Аллах знае, че тези всички симптоми са махнали от мен, и само някога вече имам главоболие или световъртеж. Две зелени чершафи, които Аллах Тала е казал, че обещания Месия ще бъде в две зелени чершафи, значи две болести ще има за него. Тези две чершафи означава две болести ще има дълго време с него. Първото това е било, че главоболие и световъртеж. Второто било от 20 години диабет, и почти 20 пъти хода в тоалетната за урината. И един ден съм мислил, че лекари, опити на лекари за диабета, може да човек да ослепе или да намали зрението, или да има някакъв друг страшен болест. Тогава Назулул Мал Аллах Тала е дале видение за очите, че Аллах Тала е казале в арабски език видение, че три органи ще обсипва милост. На трите органи, очи, и две още органи ще обсипва милост. И когато аз съм мислила нещо, тогава Аллах ми е казал: асаламу алейкум. Значи години минали са, че аз съм спасен от тези болести. Тук вече диабет, значи захарна болест. Един арабин е писале писмо и попитале, че когато на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам имаше диабет, тогава той защо е постиле толкова много постиле. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале обещания Месия, когато е писале, това е той е писале в своята книга. Той е писале за 1907 година, където е писано за постите. Това е много преди, когато е биле млад, тогава е постиле. Даже той е казале, че тези, които постоянно съм постил много години, тези пости съм постил в млад, и след 40 години човек става слаб и така не може да пости както когато е млад. И кога аз съм бил млад, аз имам много сила, и ако исках, може редовно на 4 години може да постоянно да поста. И това, което е диабет, това е по-после почнало а когато той е постиле, тогава е биле 6 месец постоянно е постиле, тогава е биле млад преди 40 години. Молви Абдул Карим Сахеб за болестта е казале. Миналото хутбе съм казал за Хазрат Муслим Мауд на втория халиф, че когато той починале, тогава Хазрат Муслим Мауд алейхиссалам много страдале, значи едно голямо ниво имаше в джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам в времето на болестта много когато той е биле болен, много е молиле, и затова той е казале едно видение от Аллах получиле, че миналата година, значи 11 октомври 1905 година, нашия един много добър приятел, Молви Абдул Карим покойник, починале от сартан.
от диабет, но едно видение не беше за него подкрепа. Постоянно това видение получавах, че е в кафин, в плат, който се правят мусулманите погребение, кафин. И Аллах ми постоянно е казале, че смъртта ще дойде и после Аллах Тала е казале, значи, о, вие хора, покланяте на този повелител, който вие създателе и на него да уповавате и на него да вярвате. Нема вие да искате, почитате светския живот. И в това Аллах Тала е казале, че на някого толкова да правите важен, че той е починале и много загуба ще има след него и много да оплавате на този човек. Това е един вид ширк, че сравнение с Аллах, и тогава аз съм разбрал, че той ще почине сигурност. Той ще почине и 11 октомври той е починале и отишале при своя създател. И това, което болка съм чувствал за молитва за него, Аллах Тала не е забравиле моята молитва и с това загуба Аллах Тала е дале една подкрепа. За това Сейд Абдул Рахман Аллах Тала избрале, Абдул Карим Аллах Тала взеле от нас и Абдул Рахман ни е дале на неговото място. Същия болест той е получиле и после той е биле лекуван от обещания Месия молитви. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам обещания Месия е казали от години наред съм имам опит, че Аллах е толкова милостив и милосърден, че когато той е със своята мъдрост, когато не приема някоя молитва, тогава място на тази молитва друга молитва приема, нещо друго ни дарява и това се разбира. Някои хора казват, нашите молитви не стават приети. Някога Аллах Тала не слуша, не приема и на молитвата на пророците, но място на тази молитва Аллах Тала нещо друго добро дарява. И Аллах Тала е казали, ако една молитва не приема, някой друга молитва приема, като подобна, както Аллах Тала е казали. Че каквото знамение ние отменяваме, тогава подобно такова знамение ние изпращаме пак. Нема, ти не знаеш, че Аллах Тала, когато нещо решава, тогава изпълнява. Този стих другите мусулмани приема това, че Коран някои стихове са отменени. Не е така, това е много дълбок много дълбоко тълкование има и Аллах Тала е казала, че ако някой знамение Аллах Тала отменява, тогава друго знамение Аллах Тала дава на място на първото знамение. И Аллах Тала, ако другите шарияти, Библия или Стария Завет, който ако са отменени, тогава Аллах Тала от тези книги, място на тези книги, Коран ни е дариле и още за своята истинността, той който видение има в Корана за обещания Месия, това той е казале за превоз. Той е казале за себе си, че ново нещо средство ще идва за пътуване, който е много важен знак за обещания Месия, както в Корана се пише Вайзал Ишара Утилат, че последното време, когато камели няма да бъдат използвани, така също в хадис муслим има, че на обещания Месия време камили няма да се използват за хаджлак време от Мека до Медина,
от Медина до Мека пътуват с камилите. Сега е много близо, че хора ще пътуват на влак. Това е обещание Месия е казале. Още хора мислят, че там няма влак, но там има един проект. И сега те казват, че 2015 година между Мека и между Медина ще има влак. И много силен и бърз влак ще бъде. И някога пророк, когато казва, тогава Аллах Тала изпълнява и избъдват не точно по същото време, но някога и по-късно избъдват. И когато вече камили не се използват, тогава има и коли, има автобуси, има и други средства. И сега те са почнали вече този проект за влак и това ще почне. Враговете на Ислама, заради техните вулгарни думи, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е молиле, че Аллах Тала да наказва на тях, че тогава Аллах Тала е дале видение и новина. И Аллах Тала, той е казале, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обещавале, че Дипти Абдулла Атам видението е избъднало. Наистина те са били две видение, че той ще почине на 15 месеца. И тогава той е писал, че наузбила Хазрат Мухаммад саллаллаху ако е лъжлив пророк, тогава аз няма да умирам на година и 5 месеца. Периода на година и 5 месеца той е казал на нашия скъп пророк, че той наузбила е лъжлив. И Аллах Тала е казал за 15 месеца, но също условието това е било. Второто, че условието това има, че ако той да не отказва от своите лъжливи думи и Атам направо е изкарале на езика вънка от устата и слагале на ушите, хванале на ушите и сърмувале и е търсиле извинение. Има свидетели, не един, два, а 70 има свидетели. Половин от тях са християни, половинца от тях мусулмани. Аз вярвам, че 50 още са от тях живи, пред който Атам е казале, че аз не казвам, че пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е лъжлив и така. Сега да помислете, че колко наглост има, че въпреки, че толкова биле без той пак да казва, че колко е безсрамно това, че той пред 70 души е казал, че аз не казвам, че е пророк и е доказано и са свидетели. Основата това е било, че той е казал на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че той е наузбилла Аллах да ни прости, че лъжлив е и затова трябва да бъде наказан и заради това Аллах Тала е дали видение, условието това има. Въобще не пише, че той трябва да бъде мусулманин. Въобще в видението не е, че той трябва да приеме ислам. Той само трябва да отказва и да търси прошка от Аллах Тала, че повече няма да казва на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че той е лъжлив, наузбилла. И с цялата скромността той е обърнале към Аллах Тала, обръщале към Аллах Тала и е търсиле прошка и отказале, че повече няма да казва. И това видение е било. В видението не е било, че докато той няма да приеме ислама, тогава ще бъде наказан. В свидетелите почти всички са. Аллах Тала казва, че в ислама няма натиск. И такова видение въобще не е прието, че еди кой човек, ако няма да стане мусулманин, тогава ще бъде наказан от Аллах Тала. В ислама това е като натиск, като насила някой да стане мусулманин. В света много хора има, които не са мусулмани или не приемат ислама, но това не означава, че те ще бъдат наказани или въобще целта не било е това наведението, че той да приеме ислама. Света е пълно с такива хора, които не са мусулмани и отказват от ислама. Както много пъти съм казал, че
Не може да бъде наказан човек, че докато няма да приеме ислама, това ще бъде само на съдния ден. Аллах Таала ще търси от тях отговор, но не е било причината. Причината е, това е било заведението, че той е казале на обиждале на Хазрат Мухаммад салам, величието на Хазрат Мухаммад салам обиждале и е използвале думата лъжлив. Затова той е 60-70 хора търсиле прошка и от тях са били много добри хора, които са били пред него, и когато той е отказале, че и след това той е плакале, тогава Аллах Таала му е простиле, но само до там, че няколко месеца още е живел и в моята живот той е починале. И това е, дискусията е била като мобайла, като предизвикателство, и това е, нема, това не ли е избъднало видение? Да, без съмнение избъднало е, и с цялата истинността е избъднало. Такива хора Аллах Таала дава проклятие, че които хора не престанат да обвиняват и ако те искат, аз може 40 свидетели може да давам, да показвам или да давам свидетели. Те са кърнели в името на Аллах Таала, и ние не искаме да увеличаваме това дискусия. Атъм е починале от една година и месец. Той е писале в своята книга това случка и видение. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам едно място е казале, че беркети на Корана, блага на Корана са по-велики от силата на човека. И тези хора, които вярват, Аллах Таала показва знамение и чрез такъв начин, чрез знамение, техната вяра още по-силна става и те напредват, и Аллах Таала показва на тех чудеса. Той е казале, аз не ви казвам като приказка, беркети на Корана, те не са като приказки. Аз ще ви показвам тези чудеса, които самия аз съм свидетел, Аллах ми е дале. Тези чудеса са почти повече от 100 000. Аллах Таала е казале в Корана, че който човек ще изпълни на моята книга и не само да вярва на чудесата, Аллах Таала ще дари на негово чудеса. Значи аз самия съм гледал чрез Корана чудеса, които въобще не може да са по силите на човека. Това само и само е делото на Аллах Таала. Тези земетресения, които са дошли на земята, това чума, който е яле на хиляди души, това са видения, които Аллах Таала ми е показале. Аз на техните тези болести или бедства 25 години преди да стават, аз 25 години преди съм писал предсказание, че тези болести ще идват и са дошли, и още не е спирано. Идващите бедствия са още по-силни от тези, и новите болести ще идват, които никога не са били в нашата държава, и те са много страшни. И това е много една чума. Болестта на чума ще бъде толкова опасна не само в Индия, а на другите държави също ще почне. За мен не са спирани чудеса, не са спирани. Аллах Таала ще показва още много страшна чума ще почне и в другите държави, и хора ще бъдат много притеснени. Може на следваща година ще бъде едно много силно земетресение. Изведнъж ще идва, и тези хора, които отдалечават от Аллах Таала и даже и подиграват, те после в тези бедствия, те сами техните дела канат тези бедствия. Аллах Таала да бъде милостив, и Аллах Таала да даде възможност, че ахмедиците трябва да молят, и Аллах Таала да даде възможност, че ние на нашите дела да поправяме. Той е казал, че не се знае, че в коя част от държава
или ще бъде всякъде. Ако хора да страхуват от Аллах Тала, тогава Аллах Тала е господар на небесата и на земята. Той може да даде някакво наказание, може да отмени наказание, но само това е, че хората трябва да страхуват от Аллах Тала, но сърцата на хора са толкова затвърдени, че Аллах Тала ми е даде видение, но няма никаква надежда, че ще подиграват и ще обиждат или на нас ще подиграват или ще обвиняват на нас, че разпространява страха в хората, създава страха в хората, в държави, мусулманските държави. И това е състояние, не че чуждите хора, самите мусулмани отдалечени са от Аллах Тала и тези. И както Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам обещания Месия е казале, че аз казвам, който идва от Аллах Тала, че да вървите по правия път, с него подиграват и хулят. И казват, наричат на него, че той е дошъл да създаде раздори и страха да разпространи в хората. Даже сега предишни дни имаше една новина, че един ходжа, много голям известен ходжа е в Пакистан, че това, което е хора вярват, че имам Мехди обещание Месия ще идва, няма никой няма да идва. Той не е роден и няма да бъде роден, и ако е роден, тогава по-бързо да умре. Защото ние не вече търпиме тези раздори и това са техните мисли. Тези ходжи, които са, те такъв начин вече мислят и на мусулманите да бъдат спасени от да не бъдат прости и неграмотни. И Аллах Тала, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, поправете своето състояние. Ислама какво означава? Ислама вече не е такъв на всичките качества и характера. Вече добрите са, вместо на добрия характер, лош характер е дошеле. И тези, които добри хора са, вярата вече от сърцата е излезнала от сърцата и отишеле на небето. Значи вече далече са от вярата, не вярват на Аллах, не уповават на Аллах и Аллах е решиле, че аз отново ще дам вярата в сърцата. Този Аллах, който винаги той е решиле и заради това той различни начини един път използвали, един път една страна той изпратили своя пратеник, че той да води на хора по правия път и втора страна той увеличили знанието на хора, дали разум на хора. Човечеството много напреднало в разума и заради доказателство Аллах Тала е казале, че небесата показват стават от небесата, излизат знамение, слънчево затъмнение, лунно затъмнение и земетресения. И после той е казале, че това наказание, което има, знамение от наказанието за чума, и чумата вече всекъде това обещание Месия. Предишни хора никога не са гледали. И много хора, които има полза от тези знамения и сами вече влизат в джамата, въпреки че в света има много грех разпространено. И тези хора, които влизат в джамата, те точно идват от тези хора, които търсят прошка от Аллах Тала, и личи, че и добри хора също има между тях. Не да казваме, че всички са мръсни и лоши хора. Аллах Тала ще извади добрите хора и на тях ще Аллах Тала подкрепи, и някои ще бъдат погълтнати от чума болест и ще умират от чума. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам обещание Месия ни е казале, че образованите хора влизат в Ислама, в джамата Ахмадия и заради учението голям начин това е, че те заради учението, защото Аллах Тала отвариле техния разум и дале на тех учението, и те разбират вече учението и разбират, че
обещания Месия чрез знамението е от Аллах Таала и във всеки място, на всяка държава, на всеки град има такива добри хора. От тези хора хиляди, даже милиони хора вече влизат в джамата Ахмедия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казва едно място, че помнете, че тези видения и тези новини, които Аллах Таала ми е дален и чудеса на моята ръка, Аллах Таала е казале, никога не може някой да представи, че това е човешко дело или човешките сили. Вече толкова Аллах Таала и всеки ден Аллах Таала ни показва тези чудеса и избъдва тези предсказания. Един нов мусулманин е дошъл и казале, че показвайте вашите някакви чудеса чрез вашата ръка. И обещания Месия е казале, каквото Аллах слага в сърцето на избрания, защото той не може да отказва и това е самата истина, че когато Аллах Таала изпрати на някого, сам да избира и изпраща, тогава Аллах Таала създава на него много чудеса и подкрепа и знамения. И затова Аллах Таала ми е дале безброй знамения и чудеса. Хиляди хора са гледали, хиляди хора са свидетели. Затова пак аз вярвам на моя Създател Всевишния Аллах, че той не е спирале, не е достатъчно са предишните знамения и не е спирале. Време на време, когато Аллах Таала решава, той показва знамения и чудеса. Един човек, който търси правия път, за него не са тези знамения малки, че тези чудеса малки, но ако тези знамения и чудеса, които са избъднали, ако не е спокойно сърцето, ако не вярва, пак ако е човек наистина търси истината и правия път, ако от сърце не е свидетел, че и с чисто намерение иска да търси знамение, тогава ние може да търсиме от Аллах Таала знамение. И ако ти мислиш, че ти трябва да вярваш, тогава ние ще молиме и Аллах Таала ще даде знамение и чудеса. И ние вярваме, че Аллах Таала ще показва някакво чудо и някакво знамение. Но ако това не е, че предишните знамения на Аллах Таала да подигравате и да не мислите достатъчно, тогава въобще в молитвата няма тръпка. И задължително е, че трябва да човек да средоточи в молитвата и да има. Ако не оценявате и въобще не обръщате внимание на предишните знамения, тогава няма да има знамение за вас и нето някой молитва ще бъде за вас, че и тогава края на резултат ще бъде лош за вас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че ако мислите, че знамението на Аллах Таала не е достатъчно, то да има знамение от Аллах, знак от Аллах Таала, доказателство от Аллах Таала, тогава трябва да средоточите. Тогава има това тръпка и сила в молитвата, когато наистина някой е набожен човек или слуга на Аллах Таала, не е, че да изпитва на Аллах. И знамението са за умни хора, за мъдри хора. Не е знамение за тези хора, които са прости или тъпи хора. Те не получават неверници, не получават от знамение никакъв полза. И ако има милостта на Аллах Таала с човека и той ако не е милостив, може колко хиляди знамения да гледа, въобще няма да има полза и въобще няма да вярва, докато не знаете, че предишните знамения каква полза има, ние какво да мечтаеме напред. Значи на знамение, когато Аллах Таала открива на нас или дава на нас чудеса, и това не са заради тези хора, които хулят или подиграват на Аллах Таала и с знамението. Когато Аллах Таала решава, той дава знамение и на когото дава този възможност, той получава силата. И сега, който има въпрос за знамението, за чудеса, Аллах Таала ми е слагали в сърцето, че това е точно такъв въпрос и изискване точно като Абу Джахал и като негови вид хора са правили, те каква полза са получили от. Нема някой може да казва, че
Хазрат Мухаммад салам чудеса не е показале от ръката на Хазрат Мухаммад салам. Ако някой така казва, той е неверник. Безброй знамения и чудеса са избъднали на ръката на Хазрат Мухаммад салам, но Абу Джахал и видна Абу Джахал хора въобще не са имали някаква полза и така също безброй знамения Аллах Таала ми е дале. И достатъчно е един знак за един човек, който да вярва. И има и такива хора, които хвърлят в кофата знамение и той предишните не е обръщали внимание и напред той търсиле чудеса и знамение. Той подиграва с знамението на Аллах Таала и самия подиграва с Аллах Таала. Той подиграва с знамението и самия с Аллах подиграва той. И безброй място Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че тези чужди хора, които идват в Кадиян и чужди религии идват, това е също едно знамение, че как идват и откъде идват. И без брой земни и небесни чудеса Аллах Таала, който е дариле, сега както хора се обръщат към джамат Ахмедия и джамат представа на джамат, също това е от знамението на едно знамение, че хора се обръщат към джамат Ахмедия и търсят за информация за джамат Ахмедия и после влизат в джамат Ахмедия. Знаменията са за всеки ден за умните и за мъдри хора. След това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, помнете, че Аллах Таала няма да остави своята религия без доказателство. Той самия е казале в Брахине Ахмедия. Е писано, че Аллах Таала изпратиле в света един пратеник и хората няма да приемат този пратеник, но Аллах Таала ще приеме своя пратеник. Аллах Таала ще накара хора на сила да приемат неговия пратеник и които са не отказали, те ще бъдат зли и унищожени. И защото Аллах Таала е на лъжлив, Аллах Таала е на враг на лъжлив. И те прости хора даже това не мислят ли това, че това сила и това знамение, дали някой лъжлив човек може да има тази подкрепа и помощта на Аллах Таала, някой лъжлив човек може да има. И това е на един изпратен човек, сърцето толкова сила има, Аллах Таала толкова силен прави, че той бори с цял свят. Идват тези дни, че врагове ще бъдат намръщени и приятели ще бъдат усмихнати. И който е жертвале своята душа, своето богатство заради вярата в мен, той е гледале хиляди знамения. Това са моите хора и които са гледали, че аз съм сам и съм помогнали на мен. Когато съм бил тъжен, тогава са поделили мъката ми и не са били познати на мен и те са уважавали на мен. Аллах да бъде милостив върху тях. Ако някой да гледа знамение и какво възнаграждение ще има, има и такива, които без знамение са вярвали на мен. Ако вярвате на Аллах Таала и знаете, че вече състояние и времето е, тогава вярва, тогава има вяра в Аллах. Чрез състояние, чрез обещание, чрез видение, Аллах Таала изпратиле своето пратеник и тези хора средоточили са и с обширно сърце са вярвали и са гледали и са слушали моето учение и средоточили са в моето учение. За това Аллах Таала отвориле техното сърце и те са били с мен. Те са с мен, който заради моето удоволствие, заради моя радост, заради моето съгласие остават на своето съгласие. И мислят и вярват, че аз съм на техния водач и отказват от своите мечти и желания и за своите проблеми взимат от мен решение, че аз какво казвам и на моя път върват и са изпълняват на свършен начин и не са горделиви, хвърлили са гордостта от себе си и не може да получават близостта на Аллах Таала и те само тези хора ще получават, които са открили тайната и величието на пратеник на Аллах Таала
И не може да има голям пост или голямо уважение пред Аллах Таала, който са открили тайната на Аллах Таала. И великия Аллах, който е изпратил като едно, като Хазрат Масия Мауд алейхиссалам от началото са познали, че той е пратеник на Аллах Таала. Какво има човешката сила, каквото има от човека, че той да познава един офицер с своята униформа и тогава да поздрави на него. Тогава е нещо от човека, че на офицер да гледа като прост дрехи и тогава да разбере, че той е офицер, но е в дрехите на прост на и хората търсят от и тези хора, които имат тесни сърца, тесността се увеличава на тях от вярата. Тези думи са Аллах Таала, на който иска да напъства, те са напъствени, които сърца са криви, те още увеличават. Аз знам, че аз много съм писал за знамението и за чудесата. Аллах Таала много добре знае, че до сега 3000 знамения и чудеса съм получил от Аллах Таала, които не са по силите на човека. И Аллах Таала не е затворил врата на чудеса. Аллах Таала да даде разум на света, че те да разберат тези знамения. И не само да изискват знаменията и чудеса чрез своя разум и своето желание, да не изпитват на Аллах Таала, даже да за нуждата на времето и гласа на обещания Месия и нуждата, който има, света трябва да слуша гласа на обещания Месия, гласа на Аллах Таала и трябва да разберат и да средоточат Аллах Таала. Търсят пратеник на Аллах Таала и има и такива хора, които търсят за да има да бъде махнат раздор от света. Днес едно джаназе гаеб ще правам. Мукаррам Гулам Кадър Дервиш от Кадиян, 12 ноември 2014 година, 90 години е биле починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е от 313 дервеши. Той е от 313 дервеши. Той е от неговото място е 189-то място от дервешите. Той е Гуджрат, е бил роден. Основното образование той е получил от Гуджрат, после е бил в армия и отишеле втория халиф е казале, че младежи трябва да дадат живота за ислама. Тогава 1947 година той е дале живота за ислама. Той е много силен проповедник е биле. Много стари и добри книги е събрале и много голями доказателства. Той е сънувале, че той ще бъде жив до 90 години. И той е биле покойник, е биле завещале също. 3 дъщери и 5 синове оставиле за себе си и когато е бил жив дървиш и тогава много малко сума е получиле, пари е получиле от джамаат и пак е изпратиле, биле най-голямия брат на своите братия и сестри пари изпратиле, въпреки че много малко пари е получиле от джамаата. И биле с един човек е писале, че в етакав, когато е седнале, тогава той е биле с него. Всеки ден, който чай идваше за него, той от своя чай даваше на мен. Мураби Саб е писале това и Мураби Саб казале, съм правил катастрофа. И той е отишеле от раба на Кадиян. Тогава той е казале, че много любезно е дошеле при мене, попитале, плакале за моя катастрофа и молиле също, въпреки че е биле много болен и стар и много малко е гледале, зрението е ослабнало и
И пак отишали в джамията редовно и казали, че аз съм спокоен, когато отивам в джамията, Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Освен това, две още дървеши, които няколко месец преди са починали, техното джаназе е било правено. Днес искам да поменавам техното име и техните деца и на тях да помнете в своите молитви. Тези дървеши много голями жертви са дали, дълго време са били в беднотия и в много труден живот са живели и са пазили на сенните места, свещените места в един е били от Мирза Адам Бейг Сахеб син 11 юни 2014 година са починали. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Неговото дедо е бил сахаби, значи последовател на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, и другия дядо от майка страна е бил последовател. Дълго време той е бил заболекар също и имало е пост в джамата също. Много любезен, много бил правиле завещание, освен съпругата, оставиле 4 дъщери и 1 син за себе си. Чодри Мансур Ахмад Сахеб Чима, 26 юли 94 години е биле починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Той е на Чодри Нур Ахмад Сахеб Чима, голямия син е биле. Кога Хазрат Муслим от втория халиф е казале за охраната на джамията, тогава той е биле преди в армия и той е казале, че аз ще служа, и е биле дървеш от дървешите. Въпреки че биле много зле и постоянно е идвали в джамията с бастун, правиле завещание, много любезен и много е служили. Освен за себе си оставили 1 син и 2 дъщери и неговите деца също обслужват на джамата. След намаза джаназа ще правим. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.